Добре дошли в Fly with Dodo Rider YouTube канала, където пътешествията оживяват. Тук ще откриете свобода, приключения и гледки от птичи поглед. Полети, природа и вдъхновение – всичко това те очаква с Dodo Rider. На брега на Тюленово скалите се извисяват величествено над морето. Вълните се разбиват в тях с тържествен шум, а соленият въздух носи усещане за свобода и безкрай. Красотата на това място е дива и неподправена кътче, където морето и земята разговарят помежду си. Имахме удоволствието да присъстваме на Артфест Тюленово 2025, организиран от Мариан Желев. Там се докоснахме до изкуство, вдъхновение и срещнахме страхотни приятели, с които споделихме незабравими мигове. Хапнахме в страхотния ресторант на брега на морето в хотел Тюленово, където храната беше превъзходна. Най-голямата изненада обаче бяха модерните технологии. Робот сервираше ястията директно на масите. Край Русалка морето е спокойно и нежно, а скалите сякаш пазят древни легенди. Вълните нашепват приказки за русалки и морски съкровища. Малко по на юг, при Тузлата, морето среща лечебните си води и солените езера. Там природата е създала кътче за здраве и хармония, където земята и морето се прегръщат. Скрит сред червените скали на Калиакра, плаж Беолата е като малък рай. Златният пясък се слива с тюркоазените води, а заливът обгръща посетителите с тишина и спокойствие. Беолата е перлата на Северното Черноморие, диво, красиво и незабравимо място.
Благодарим ви, че отново избрахте да бъдете с Fly with Dodo Rider. Останете с нас и очаквайте още вълнуващи и красиви полети, които предстоят съвсем скоро. Харесайте видеото и се абонирайте за канала, ако ви допада нашето съдържание.